Айде. Айде, пускай се, не бой се. Еми, ти сега ще дойдеш тук, айде, пускай се. Айде, пускай се. Пускай се по гъс. Айде, набой се. Я дръж кафето. Я от тук. Дай на тати ръчичка. Айде. Дай, не бой се. Не бой се, тати, не бой се. Маме! Ох, удари ма тока от неги. Електризирала са. Колега! Видях един човек.